И добре дошли на всички в поредното Фосмофобия видео. Днес ще се опитвам да минавам ето този чалендж мод. Преди не съм правил чаленджи, така че този ще ми е първия. И този е гадничък, понеже това мисля, че е най-големия мап в играта. Има 58 стаи. Веднъж го играхме с Коши, успяхме да познаем какъв е духа, тъй като стаята беше доста наблизо. Обаче, когато се пробвахме да направим този чалендж, беше много по-трудно, понеже нямахме, нямахме много неща, имахме само едно фенерче, нищо не се виждаше. И така. Така че, нека пробваме. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Сега ще си взема. Be linked to a cursed object. Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation. Взел съм фенерче, камера и EMF за сега. Да видим, може би малко камерките. Случайно, ако видим Ghost Orbs. Значи трябва ни EMF скан, параболик микрофон, това може да го направим. Обаче тук не ни пука толкова много за правенето на тези чаленджи, пука ни за това да интересува ни това да познаем духа. Понеже ако това успеем да го направим 3 пъти, взимаме $5000. Да, абсолютно нищо не се вижда, вау. О, забравих да видя. Добре. Ще оставя сега нещата тук. Забравих да видя къде е бушона. Тайн, аха. Ето тук под стълбите ли е това отгоре не съм. Дали сега точно ли ще има някакви ремонти, бе? Термометърът също ще бъде нещо доста полезно за откриването на стаята. Тъй че, окей. Даже ми се иска вместо EMF да си взема термометър. Може и така да направим. Добре. Сега първо да светим бушона. Тъй като не искаме сайните ни да падат толкова бързо. Така, стълбите са ето тук. Ето го и бушона. Let's go! Сега това, което може да направим е да влезем във всяка индивидуална стая и да видим как е температурата. Всъщност стрихче, което гледах е, можем да гледаме температурата на коридорите и така да видим кой от коридорите е най-студен. Така че тук вече имаме 12-13 градуса, 13 градуса по-скоро. Сега, предполагам, трябва да дойдем насам. Може би, че това са стълбите. Тук температурата се... Тук липсва врата. Добре, насам температурата се покачва. Има ли някакви лампички страни? Да, тук температурата е над 15 градуса.
И това е изход. Окей. Значи какъв беше смисъл да идвам насам? А от тук мога ли да ида някъде? Мога, тук има някаква класна стая. Нямам никаква идея къде ходя. Да, това просто е задъна на улица. Let's go. Let's go. Температурата тук си е височка, така че... Сега би трябвало тук да излизаме, нали? Така. Тук ли продължава коридора, бе? Леле, аз къв съм. Добре, температура тук е още по-висока. What? Окей. О, това е салона. Охо. Да, имаме още по-високи температури. И сайнтито ми сигурно в момента яде тежко бой. Добре, да видим този коридор как е. Температурата изглежда отново доста височка. Окей. Как не харесвам този мап. Какво е някаква стайчика. Не, аз нямам идея къде отивам просто. Аз не знам къде ходя, бе, човек. Знаеш какво, сигурно насам ли? Да, насам си идва. Тия флашлайтове, тук нищо не мога да осветира, човек. Какви слаби фенерчета. Тук, дали има кърст, дайте ми. Не, че съм ползвал някога, но съм виждал да ползват. Ами, нищо не виждам тук. Окей. Значи установихме, че температурата тук е по-ниска. Нали така? Това още ли продължава да се покачва, бе, човек? Нали тук вече бях? Беше 15 градуса. Моля. Моля. Какво е това, бе, човек? Какво е това, бе? Въй. Въй. Добре, да идем на втория етаж тогава. Това е изхода. Окей. Да видим дали на втория етаж ще спадна поне малко. Искам се да си видя сайнтито колко ми е. О, бушона ли изгоря, бе? Това... Не е изгорял. Ладно, защо лампата не работи? Да не е счупена, бе. А не, просто след като това тук, окей. Нещо тук случайно. Хило. Ай, сега вече изгоря бушона. Човек, нямам никаква идея какво се случва, бе. Никаква идея нямам. Какво е това, бе?
Тук гост орбовете могат да са доста полезни. Ама... Тук някаква лампа има? Има. Let's go. Аз какво хода и без фенерче, леле? Ами... Да видим колко ни е самито. Не би дошло да изгасва току-що. Окей. Няма никакво активити, бе. Добре, ако бушона изгасва, не би трябвало да бъде джин. Аз съм чувал, че тост не може да изгасва. Абе, аз сами ще да си гледам. 81, добре съм, бе. Екстра съм. Ами, стратегията с термометра не работи много добре. Прави си някакви малки неща и... и те така. Прави... нищо не прави. И това трябва да го позная и то 3 пъти. Леле. Да, сега трябва бушона да светкаме отново. Може да взема ултравиолета да проверя, ама... О, чух нещо тук. Чух нещо тук. Добре, ще оставя това тука. Ще ида да взема и МФ-а. От късно майче вече, ама... живи здрави. Чух скърцано тука. Така че съм доста сигурен, че е тази стая. Надявам се. Добре, да сретнем бушона. Окей. Температурата е доста висока обаче. Май не е това стаята. Май не е това стаята. Когато скоро играхме, пак така някакъв звук бехме чули, си викаме, добре, това сигурно ще е стаята. Стаята беше на другия край на мапа. Буквално на другия край на мапа. Няма фризинг. Добре, бе, какво е това, бе, човек? Какво е това? Тия скамове. Чайте да дам в един минута. Overview. Лесли Хънтли. Къде си? Коя ти е любимата стая? Ленси или Лесни или... Добре.
почна да използват някакви кръстайте ми. Пак изгаси бушона. Не, бушона си е наред. Да не е хънтвала, бе. Това с камерата ли няма? Wait just a moment. О, да. Верно е хънтвал. Да не е тая. Сайнтите ми, да, това трябва да е хънт. Зрители, май имам отговора си. Май получих отговор. Да видим. Ето може да хънтва на 75%. Това съм почти сигурен, че беше хънт. Добре, бе, едното друго нещо ще се падне ли, бе, човек? Едното друго нещо. Пича ще си използвам. Значи единственият друг дух, който може да хънтва там по-рано е точно тоя. И има специално абилити, което доколкото знам много рядко се пуска. И може да хънтва по всяко време. Бро. Ако сайнците ми беше примерно с 5% повече, щях да знам, че не е тъй. Щях да го позная. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. The ghost here seems to be linked to a cursed object. Go and take a closer look. Maybe using it will help your investigation. Така, да се надяваме, че няма да ни сполети също. О, сега пъсне клибали. Знаете ли, това е че не знам колко ще ми трябва. Камера имам. Камерата достатъчно ми помага. Добре, навънка вали сняг, така че температурите ще бъдат ниски. И забравих отново да видя къде е бушона. Вече имаме Activity 3. Вече имаме Activity. Това трябва да е някакъв много агресивен. Много агресивен човек. Какъв е той, бе? Да не е пак такъв. Тъкмо съм отворил вратите и вече почва да прави някакви неща. Вау! Да се надяваме, че ще направи нещо, което да ми подскаже къде може да се намира стаята му. Всекъде си метнах нещата.
Усетих си дъха тук навънка. Тук си усещам дъха. Моля? Моля? Това не е защото съм близо до вратата. What? Окей, просто ще... Пак забравих да видя бушона къде е. Ще ставя термометъра тука. Съмнявам се, че това може да му бъде стаята обаче. Ето, това ми ще е просто от температурата навън. Окей, в момента няма активити. Рано глоустика също може да помогне малко със светлината. Макар че не мисля, че помага особено. Аз камерата поставих някъде и не помня къде. И термометъра. Ето го. Добре, нека да вървим. Стори ли ми си ли чух нещо от тук да идва? Тук също се... Пак забравих да видя бушона къде е. Окей, това е... Да, просто се върна да видя къде е бушона. Просто се връщам за бушона. Чакам да видим дали има някакво друго активити. Почвам да се съмнявам, че е EMF. Добре, бушона е отдясно. Окей. Почвам да се съмнявам, че EMF, защото прави само някакви мънички спайкове. Възможно е да е, но доста малка е вероятността. Пак ми се стори, че чух нещо. Ето го и бушона. Няма да мога да използвам термометъра. Защото постоянно ми дава студен дъх. Това е леко отворена врата. Виждам Ghost Orbs. Чух го от някъде другаде.
тук температурата е висока. Това ми изплаши, този голос ми изплаши, човек. Леле, това е ужасно. Добре, да видим. Температура имаме ли тук? Не, нямаме. Въй. Да не е случайно в това. В спортния салон. Тук има някаква лампичка. Не, тук температурата си стои една и съща. Без смерчета е много гадно. Не, температурата се покачва. Колко забавно. Това вече беше ръкотворна врата. Температурата ходи нагоре. Ха-ха. Аз не знам къде трябва да се намира този пич. Аз просто не знам къде трябва да се намира този. Нали има някакъв кръстайтен? Това е камерата. И ще взема фенерчето. И това също бих оставил и ще взема и тия двете. Еде бе. Кръстайте случайно. Нещо тук да има. Нищо, нищичко. Колко забавно. Сега и активите няма. Преди активите имаше, ама сега това няма. Ми се да кажа, че е Shade. Обаче просто няма има. Нямам никаква идея какъв може да бъде това.
Бих се пробвал да позная, да се питам да позная в някакъв къмп, ама просто бро. Предполагам не е Они, защото той без това го няма. Все още не ни е гаси лампата, да не е джин. Сега какво да вземем? Да вземем този микрофон. И... температурометъра съм го оставил тук. Ай, ще вземем него, ама. Температурата 15, моля. Моля. Види самия коридор колко е. Това тук може да бъде изкъсено. Както и това. Чух нещо. Чух някаква врата. Това ще да е. Това ще да е. EMF3. EMF3 имаме. Така, тук си виждам дъха, така че съм позитивен. Окей. Тук температурата пада доста. Май намерихме стаята зрители. Това трябва да е стаята. И имаме първото си доказателство Freezing Temps. Окей, намерихме стаята. Много съм щастлив. Let's go. Сега само трябва да гледаме да не умрем. Иска ми се, преди да взема другите доказателства, да сложа 2 крусификса. Малко да се подсигурим предварително. Имаме само един крусификс. Това е... Санитето ни е добро. Значи ще вземем тетрадка и доц. Добре, имаме фризинг. Не мисля, че имаме... Ако нямаме EMF, пак може да е ТОС. Не може да е дълги. Реванантите, доколкото знам, са опасни. Може да е Ханто, знаете ли. Да слагам на Ханто. Реално, ако разбера какъв е духа и умра, това няма да е толкова голям проблем, защото все пак ще съм го познал. Имаме и малки EMF. Добре, трябва да си сложа камерата тук аз. Имаме да...
Значи не би трябвало да е... Значи сам трябва да... Добре, не мисля, че имаме EMF. Юрея, какво иска Юрея? Видите, Ghost, Юрей. Юрей иска Ghost Orbs, така че можем тук и сега да видим дали е Юрей. Окей. Позитивен съм, че е Юрей и че не е Они. Понеже не мисля, че имаме EMF. Всъщност то... Да, не мисля, че имаме EMF, което е нужно за Юрея, за Онито. Можем да вземем камерата. Вау, какви са шансовете това да се случи? Просто сега така да изследва този прожектор и това да мине точно пред мене. Това означава, че няма нужда да прави Spirit Box. Let's go. Всъщност, не. Ghost Orbs. Драги зрители, имаме Юрей. Имаме Юрей, драги зрители. Интересно е сега да видя какви таскове имам. EMF, Blow out a firelight, Repel the ghost. Абе, няма се занимавам да го репелвам. Да видим дали сме прави. Сега ще се окаже мимики и просто ще... Let's go! Окей, това е един дух познат. Бих играл още малко, но... Знаете ли, айде, колко часа, няма много време. Дай, ще цъкнем още една игра. Да се пробваме. Дали ако успеем, ако сега успеем отново да го познаем. Ако успеем сега да го познаем, най-вероятно следващия епизод, окей, има шон тук. Може в следващия епизод да сме готови с това нещо. Ще вземем фенерче, термометър и EMF. Така, да идем да светвам бушона набързо. Би трябвало тук да имаме светлина. Супер! Да видим този коридор как е с температурата.
Сравнително ниска, окей. Тук има места за криене. Тия цветя ме плашат всеки път. Не струва ми се, че температурата насам се покачва. Аз оттам ли? Аз откъде дойдох, бе? Аз съм от другата страна дошъл. Добре. Значи се съмнявам, че е някъде насам. Сега какво аз стоил още по-навътре? О! Окей. Това изглежда интересно. Температурата да видим, обаче стои. Добре, още един юрей, защото те майче могат така да отварят врати повече. Знам, че имаш някакъв дух. И предния път вратата беше отворена доста. Значи, бил е тук със сигурност. Дали да го почакаме малко, да видим дали нещо ще... Ама температурата е много висока тук. Няма как да бъде. Ще да изгасна първо. Добре, сега на къде трябва да се... На къде трябва да иде, за да се върна? Това е въпрос. Стачки май ги проверях. Ето го коридор. Чух нещо, чух нещо. Температурите как са тук? Температурите се покачват тук. Да бе, някъде в салона. Imagine да е в салона. Imagine просто. Температурите снижават ли си тук? Стоят си. Той ще се разхождам с EMF-а просто. Стори ми се, че от тук някъде чук нещо. Така, това тук е стълбището. Да не излезе къде. Чухте. Оттам май дойде звука. Какво има тук? Температурата как е? Нагоре. Много нагоре. Трудно че от тук го чувам. Да прави нещо, да скърца някакви врати или отваря какво ли. Може би на втория етаж да идем. Тук не се къде има температура.
Може би трябва на втория етаж да идем. Чувам как прави някакви неща. И само отвали светлата. Ето тук има нещо. Чувам го тук някъде. Да видим тук температурата как са. Това ли ти е степа, да? Тук също няма нищо на термометра. Нищо на термометра. Просто чу го сякаш е точно тук до мен. Това ли? Им чувството, че се върти в кръг. И тук не изглежда, да. Става още по-топло. Все по-топло става. Аз нямам никаква идея къде трябва да се намира това. Тук май вече гледахме. На втория етаж изглежда още по-топло, така че... Ето, чучум го. Да не е и тука. Дай. Ето, тук вече гледахме. Добре, чу го от там някъде. Салон, може ли? Или може би е другата част на коридора. Не! Загубихме осветлението. Това да много да светкам на шончето. Ама си е страшно това. Да си погледам термометра. Че тук да се случва нещо, май не се. Тук много малко лампи могат да се светкат. Такъв голем мап, толкова малко лампи. Да знаете ли, искам да се върна до вана, да видя сентито как е.
Да светнем лампичките. Окей, рендерваме просто. Този рън за сега не върви толкова успешно. Възможно е това да е още един друг без EMF? Санитето ни е добре. Сега има някакво активити. Гледаме камерите, но нищо. Това да не е шейд, бе. Но шейд иска EMF и фризинг. И какво? Ултравиолет, не. Освен. Ох, леле. Ох, леле. Защото, вижте колко активно това нещо. Вау. Вау, това е толкова активно. Не мисля, че EMF. Тъй като някакви такива спайкове. За сега сме добре. За сега сайнтето ми е супер. Ох. Ох, лели. Може ако почна да му говоря името. Ама няма да е успешна игра. Добре, позитивен съм, че не е EMF. Какво ще да си имам? Аз сега да. Параболик микрофон. Let's go. Може би ултравиолет и... Може да се пробваме с това нещо да го чуем. Параболик микрофон и EMF. И изгасвам бушона. Не е хънт. Изгасвам бушона. Окей, това почва да става... Това почва да става малко страскащо. Малко страшно. Сега слушаме за някакви звуци.
Май чух нещо? Тоест от къде си е съборен, бе? Предполагам, че е хубаво да поексплорнем. Да се поразходим с това микрофонче. Сега да си бях взел термометъра. Екстра щеше да бъде. И това тук е салона. Спомням си, че от тук чух нещо. Може да се върнем до дома, дали наистина сме засекли нещо. И после може да идем в другата половина, защото не помня дали ходих там. Дали също сайта как е? Вау. Да, activity. Така, сега какво ще да правя? Да видя сайта тук, което 70 нещо, окей. Постоянно прави неща. Докато ни няма, то пак да е. Ето какво е това, бе? Нямам никаква идея, просто ще се върна. Просто ще ида до другата част на мапа. Кръснотявайте ми, не виждам. Аз ще ги дали съм на всяко първо годишен микрофон, но не мисля, че съм. Поне от тук мога да видя. Не съм. Къде е лампичката? Нямам термометър сега, нали? Ха-ха-ха. Ох, леле. Да изгасим лампата преди да си тръгнем.
мисля, че стаята ще се окаже някъде на втория етаж. Или пък... Чух нещо тук отблизо. Чух нещо отсам. Тук няма стая. Браво. Мисля, че се приближаваме. Мисля, че е някъде тук. Може и на втория етаж да се окаже. Тук имахме тази отворена врата. Така че може би сме близо. Малко на свобода да излезем от природата. Сериозно ли бе, човек? Все как се връщам. Нямам никаква идея сега къде трябва да... Не, сами това беше в другия край на коридора. Това е ужасно, бе. Не чух никакви звуци. Този дух със сигурност е активен. Ама... Не мога го намеря сигурно някъде на втория етаж. Какво е това? Чакайте. Това е... Не са Twins. Не са Twins. Може да се пробваме да запалим това.
това нещо и да видим, защото онито мисля, че онито иска EMF. Не е мимик, който имитира они. Това може да бъде. А сайнцето ми колко е, само да видим? 60. Значи скоро може да се готвя за хънт. Добре, знаете ли, сега ще видим. Ще оставим микрофона и EMF-а. И онито, доколкото знам, може да хънтва над там при 65%. Когато си изгаси такова. Дона Харис, тук ли си? Къде си, Дона? Дона? Имаме водокуку. Това мисля, че... Знаете ли, това искам да го гугълна за всеки случай. Мисля, че куклата може да предизвиква хънтове. Добре. Я горе-долу как се ползва тая кукла. Не знам сега дали трябва да сме в точната стая. Колкото разбрах, може там да има някакви дотс. Може да предизвика там ghostwriting, окей, сега духа е пълно неактивен, окей. Сайнцето ми е ниско. Мисля, че духа вече щеше да ме е хънтвал. Ако беше някой от там специалните. Ще изгоря. Пия просто самите хапчета. Значи да предполагаме някой от по-нормалните. Сега да видим тая кукла как се използва. Да. Вратите дали са отворени още?
отворени са. Добре, това, което ще направя, ще взема колкото е близо до вратите. Доколкото знам, всяко нещо дропва 5 санити. И ако нямаме санити, почва да хънтва. Трябва да си видим колко ни е санити. Това може да го използвам преди да пие хапчета, бре. Санитите ми е 78. Да почнем да треперя. Това уж прави някакви интеракшени, ама. О, това. Окей, това вече е хънт. Това вече е хънт. Добре, някъде натам. Цветно там мига. О, аз... Каза, че е ребърно. Това беше много бързо, вау. Това беше много бързо. Не можах да си използвам смъчстика. Я да видим какво е било всъщност. Юрей. Welcome back. Бро, I've никакъв got some шанс. jobs ready for you. Никакви кинти, вау. 34 минути съм изхъпил. Вау. Опа. Welcome back. There's some jobs ready for you. Ами, това беше много трудно и както видяхте не успяхме да се справим. Малко се паникьосах, аз не можех да го видя. Не можех да го видя къде е. Ами, предполагам това ще бъде края на това видео, зрители. Надявам се епизодът да ви е харесал. И ще се видим следващия път. Довиждане!